Ето влизаме. Значи сградата е с минимална такса поддръжка. Смятайте, че без 17 лева на месец се плаща всеки апартамент. Вижте каква масивна могъща врата. Влизаме. И какво виждаме? Антре. И надясно е апартамент. Надясно е апартамент. Наляво има студио. Пак слънчево южно студио с балкон, с гледка планина. Има бойлер. Банята е направена. Малко студио на едно антре с апартамента. Ето го апартамента. Ето неговия санитарен възел с бойлер, чешма, туалетна и това е нещо като всекидневна с кухня. И тук ще бъде разположена. Ето виждаме гледка Пирин планина, перфектна. И това е спалня. Също с хубава гледка, малка спалничка. Много сладко апартаментче. Апартамент плюс студио, две в едно. За едно голямо семейство. Много интересен начин е начинът, по който се отваря балконната врата. Тя се плъзга се настрани и ето излизаме и гледаме такава уникална, прекрасна